Така, за всички, които питат каква е мини-инвазивната техника, виждате, това не е. Нали, това е стандартна класическа операция. Ето, виждате, има два разреза. Един е тук между пръстите и виждате единия, който е 4 пръста мой, който е около 8 см разрез, че имате. И виждате мини-инвазивната. Съответно, белезите едва млечат. Виждате една, две, три малки дупчици. Имайте пред, че този крак е на 2 месеца след операцията и затова още се виждат белезите, но след една година абсолютно нищо не се вижда.